Ние сме във Варна, това е хотспот. При мен има 2-4 ръки момичета. Как се казвате? Надежда. Диляна. С тези неща отзад. Ръцете на Юсейн Болт. Така ли? Дарната полза, да. И колко ръце има? Еми само 2, ама ни с 4, защото е по-ефектно. Добре, коя песен искате да чуете? Криско, почивни дни. Кого ще поздравиш с нея? Ами всички от Варна, много ясно. Варнени са най-гочните. О, ясно, и аз така мислите. Всички, които са на най-якия спид тест на Радио Енерджи и Пума. Лудница, имате ли гаджета? Да. Как се казват? Явор. Какво ще му пожелаеш на явката? Да ме обича все така. Все така, добре, и ти? Ами аз съм приятел. Как се казва твой? Не мога да кажа. Да, кажи сега, всички знаят и без. Казва се Вълчан. Вълчан, какво ще му пожелаем на Вълчан? Еми, да е винаги до мене.